5 зодии, които по никакъв начин не трябва да разговаряте с тях, докато са агресивни. Номер 5. Водолей. Просто не си правете труда да ги успокоявате, няма да ви чуят. Номер 4. Козирог. Козирозите не им личи, когато са толкова ядосани. Но това не е така, защото отвътре просто бушуват пламъци в тях и просто не е хубаво да се стои там. Номер 3. Овен. С една дума не ядосвайте Овен, защото ако иска да ви натупа, ще ви натупа. И няма кой да го спре. Номер 2. Абсолютно телец. Телците, освен че ще те изядат, когато им вземеш храната жив, ще те изядат жив и като ги ядосаш. Така че те в някои случаи са малко агресивни личности. И номер 1. Скорпион. Скорпионите сигурно са доста агресивни личности. И не трябва да има човек до тях, който да ги подкукуросва. Защото ако им кажете, изхвърля тази снимка, те ще запалят целия албум. Буквално. Нямате си на идея какво е да живеете с тях. Ако съм забравила някой, го напишете в коментарите и харесайте последните такива видеа.